Всяка година българският хотелиерски сектор посреща много сезонни работници. Мнозина, особено от Азия, пристигат само дни преди да започнат, без познания за HACCP. Но какво е HACCP? Това означава анализ на опасностите и критични контролни точки. Това е решаваща система, която гарантира, че храната, която обработвате, е безопасна за всеки гост. Нашето онлайн обучение е 100% решението. Първо, гледайте ангажиращи демонстрационни видеа, показващи правилните процедури. Второ, направете интерактивни тестове, за да проверите разбирането си в реално време. Трето, вижте реални случаи на употреба, от избягване на кръстосано замърсяване върху дъски за рязане до правилно отстраняване на бактерии. Готвачи и мениджъри се доверяват на нашето обучение, за да подготвят екипите си бързо. Това е най-ефективният начин да се гарантира безопасност и качество. Готови ли сте да станете експерт по безопасност на храните? Запишете се за вашата демонстрация днес и получете сертификат.